Роден съм през 1835 година в село Бяла черква. Още от малък избрах пътят на знанието. Станах учител и се стремях да просвещавам народа си. Вярвах, че образованието е пътя към свободата. Бях учител и книжовник. Използвах в преподаването си взаимоучителна метода. Основах първото селско читалище по нашите земи. Освен това бях поет, писател, историограф, фолклорист, книжовник и борец за свободата на България. Когато започна подготовката на Априлското въстание, аз не останах на страна. Включих се активно в организацията и събрах чета от смели българи. Заедно се изправихме срещу османската власт с вярата, че ще донесем свободата на народа си. Сражавах се храбро с моята чета, но след тежки боеве бях заловен. Изправиха ме на съд, където не се оплаших и открито защитих делото ни. Моите думи пред съда останаха в историята. На хубав и чист турски език издекламирах следните стихове. Аз без страх от турчин комита съм, пушка на рамо турих, Дряновски манастир намерих, правдата си да дира излязох, въжето си на врата сам метнах. На 28 май 1876 година бях осъден и обесен в град Търново. Загинах, но оставих след себе си пример за смелост, достоинство и любов към родината. Вярвах и до последен дъх, че България ще бъде свободна. Кой съм аз?